Кадрите, които видяхте, са от църквата Свети 40 мъченици в град Търново. Именно там преди 115 години е провъзгласена българската независимост. Но как се случва това и как се стига до него? Изгледайте нашия клип и ще разберете. За целта нека се върнем малко по-назад, през далечната 1878 година, когато България става свободна страна, но нейните етнически граници не съвпадат с политическите. Това значи, че голям брой територии, населени с българи, остават извън границите на България. Като пример за това са Източна Румения, Македония, Пирот, Нишко. А самата България е трибутарно княжество. Тоест, България е страна зависима от султана на Османската империя. Освен това, българите изплащат годишен данък и трибут. И никаква промяна в това статукво не може да се случи без одобрението на великите сили и на самата Османска империя. Така се появява българският национален въпрос. Много българи, политици, държавници, писатели, идеалисти се опитват да решат този проблем. Или с други думи, да обединят всички територии, населявани от българи в една държава и да отхвърлят подчиненото положение, отредено на България след Берлинския конгрес. За първи път България постига успех в тази насока със съединението от 1885 година и допускането дейността на българската екзархия в някои македонски области. Българският национален въпрос излиза отново на преден план през 1908 година. За да може да разберем събитията около обявяването на независимостта, е нужно да знаем каква е международната обстановка в Европа и на Балканския полуостров. За целта ще потърсим професионалист. Ето го господина, пак закъснява. Чакаме го на дъжда. Здравейте, малко се проточи. Айде, че закъсняваме. Яворе, къде отиваме? Ами сега пътуваме към Софийския университет, където ще се срещнем с доцент Любомир Кръстев. Той ще изясни повече за ситуацията в Европа преди независимостта. Доцент Кръстев преподава в Софийския университет от 2014 година и неговата сфера на интереси са най-вече международните отношения. И по тази причина мисля, че е най-подходящия човек да ни разкаже повече за ситуацията в Европа преди независимостта. Може ли да ни обясните накратко какво е европейския баланс на силите в края на 19 век? Така, европейския баланс на силите е термин, който се използва за да онагледи едно равновесие, което съществува между европейските велики сили. Ние е хубаво според мен да ги избориме кои са тези европейски велики сили. През 19 век става дума за Великобритания, Франция, Австро-Унгария или преди това Хабсбургската монархия, Германия и Русия. Това са 5 държави, по някакъв път се използва термина пентархия за тях и тяхното съществуване в европейската дипломация и политика е обусловено от този прословут баланс на силите, който означава, че няма да има една държава, която да може да наделее военно, политически, икономически над всички останали и да наложи своята хегемония. И тази система е плод на едни дълго изстрадани в историята на Европа конфликти и войни. През още 16 век имаме такива конфронтации. Тогава, да кажем, Филип II се опитва да наложи испанския крал хегемония. През 17 век Фердинанд II се стреми по някакъв начин на австрийските Хабсбурги хегемония да наложи. Също всички се обединяват срещу него и по някакъв начин го спират. Края на 17 началото на 18 век това е Луи XIV. Френския крал, тогава Франция излиза на световната сцена след 30 годишната война и също се стреми да наложи своята хегемония. Тези опити са общо взето ликвидирани от останалите европейски велики сили, които се съюзяват срещу тази държава, която иска да наложи своята хегемония. И така стигаме до 19 век, когато в началото на века
Наполеон Бонапарт, френския държавник и впоследствие император, води едни много дълги кампании, в които също се опитва френската хегемония по някакъв начин да я разпространи в Европа и да я наложи. Но именно спазвайки тази система за баланс на силите, останалите европейски велики сили се съюзяват срещу Франция, побеждават я и през 1815 година приемат един мирен договор, според който Европа ще съществува в състояние на такъв баланс, равновесие, в който нито една държава няма да може без да се съгласува с останалите да предприема някакви резки ходове по отношение на експанзия и така нататък и така нататък. И през 19 век тази система като цяло функционира доста добре. Обаче имаме няколко уговорки. Идеологиите, които са модерните идеологии в новото време, като национализъм, основно, но също и други идеологии, като либерализма и така нататък, допринасят за това, че климатът е непрекъснато нестабилен. И тук, там има някакви революции. Постепенно консервативните сили сгубят почва във Франция и във Великобритания и те се оформят като две либерални велики сили, либерални държави. И системата на международни отношения придобива следния израз. От една страна на Запад са западните либерални велики сили и в техен противовес пък са консервативните източни велики сили, представени от Прусия, Хабсбургската монархия и Русия. И допълнително национализма продължава да ерозира тази система на международни отношения и двата съкрушителни удара са италианското обединение и много по-важното и малко по-късно случило се обединение на Германия. И така след 1871 фактически ние имаме една тотално нова ситуация в Европа, в която една държава в центъра на Европа, Германската империя, втория германски райх е това. Впоследствие това става ясно, че Германската империя има много сериозни претенции към останалите велики сили. И постепенно отново вървиме към едно създаване на относително така, можем да го наречем блоково противопоставяне на тези пет велики сили. Защото централен проблем се явява стремежа, особено на Германия, към по-големи постижения, повече ресурси, колонии и така нататък. Нещо, което в годините на управлението на Ото фон Бисмарк като канцлер, като цяло имаме относителен баланс, т.е. германците няма да се стремят непременно да постигнат всичко посредством войната, посредством агресията, но Ото фон Бисмарк, като всеки политически ръководител, колкото и добре да се е справил със своята задача по обединение на Германия и също други успехи по извеждането на Втория германски райх на европейската политическа сцена като водеща държава, чрез система от съюзи, чрез много сложна дипломация. Фактически основата на тези съюзи, сложна система от съюзи, която съществува и в навечерието на Първата световна война, в някакъв смисъл е наследство и на Бисмарк. Защото този двоен съюз, който се създава между Берлин и Виена, фактически е именно сключен под давлението и с участието на Ото фон Бисмарк. А този двоен съюз между Германия и Австро-Унгария е в основата на бъдещите централни сили. И така се обособява първия блок в Европа, който в началото има не чак толкова амбициозни задачи, но в последствие, когато Бисмарк пада от власт и на негово място идва кайзера Вилхелм II, нещата драстично се променят за германския райх. Кайзера Вилхелм II има много амбициозна военна и експанзионистична програма и той заменя принципа на политиката от реал политиката на Бисмарк, която доминира в мисленето на германските официални дипломатически представители, към една политика, която често се използва термина за нея велтполитик или световна политика. Тоест Германия вече няма да се задоволява от това да разпределя европейския геополитически баланс. Тя търси своето място под слънцето и това място се вижда, разбира се, като по някакъв начин да се преразпределят колонии. Танската колониална империя, най-голямата империя в целия свят, тя се разпростира над 1/4 от земната повърхност, най-голямата империя, която света е виждал. Френската колониална империя също е много голяма. Паралелно с това, знаете, Русия дори в този период, нали, какви гигантски размери има. Тоест това са държави, които контролират огромни ресурси. Но Австро-Унгария и Германия ги няма в тази схема. Те не присъстват извън, нали, европейски държави, които са много силни, но ги няма никъде в колониалното преразпределение на блага,
търговия и всякакви други много ценни, така, как да го кажем, ресурси, които биха могли да бъдат черпени чрез контрол върху тези колонии. И това е нещо, което Кайзер Вилхелм II много яростно се стреми да промени, силово да наложи мястото на Германия и тя да получи своите колонии. И паралелно с това нещо интересно също друго имаме. Аз споменах за обединението на Италия. Значи Италия, макар и да няма потенциала да бъде равнопоставена велика сила на тези 5, които вече изборихме, Италия е държава, която също се стреми към някакви така цели, към колонии, експанзия и прочие. Италианците обикновено се определят къде е шеговито, къде е толкова, като малката велика сила. И малка, но със своите претенции достатъчно сериозни да разбъркат допълнително този европейски геополитически баланс, този баланс на силите, който съществува и преди това. Така че можем да видим всъщност в каква сложна ситуация се намира Европа, колко висок е залога. И той е висок, защото наистина европейците в този период, освен всичко останало, те контролират огромна част от световните ресурси и те се намират в периода на най-голямото си господство в цялата си история. Изобщо никога Европа не е достигала такава степен на доминация над останалия свят, както в края на 19-ти, началото на 20 век, до Първата световна война, която ще сложи край на всичките тези, постепенно за някои държави и доста рязко за други, но ще унищожи представата, че света може да се доминира от Европа, този евроцентричен свят. Баланса на силите е много важен за това да няма голяма системна война в Европа. Фактически винаги, когато баланса се нарушава, можем да дадем няколко примери. Един пример е с Кримската война. Русия се опитва да наруши този баланс на силите, останалите я спират. Наполеоновите войни са добър пример. Войните на Луи 14, които споменихме. Винаги, когато има опит за нарушаване на този баланс на силите, фактически Европа навлиза във време на големи системни войни между великите сили, които са ужасяващи. Те са с страшно много жертви. И именно поради тази причина се създава и конгресната дипломация в Виена в 1815 година, макар че тя някакви нейни по-ранни реинкарнации имаме и в предишни периоди, но в най-чистия си вид конгресната дипломация се изковава на Виенския конгрес. И това е нещо много важно. В 19 век с всичките си многобройни войни нямаме системна война, защото имаме баланс на силите. Нещо, което обаче по някакъв начин ще видим напълно разрушено при Първата световна война. А защо се появяват Антантата и Тройния съюз, централните сили? Ами това е, може би, една от това е резултат от именно тази идея за поддържане на баланса, когато става невъзможно баланса да се поддържа по стария начин, чрез конгресна дипломация, когато Германия самото и съществуване и претенции нарушават този баланс на силите, фактически Европа върви към едно блоково развитие на своите дипломатически и международни отношения и оформят се централните сили като един съюз, който трябва да се противопостави, да кажем, на реваншистките идеи на Франция да си върне за Френско-пруската война от 1870-71 година. Франция претърпява много тежко поражение през тази война, чувства се унизена, губи Алзас и Лотарингия. На всичкото отгоре унижението е изключително голямо поради факта, че Германия обявява своето обединение именно в Версайския дворец, сърцето на Франция. И реваншистките настроения в Франция са много сериозни. В същото време Русия също има сериозни аспирации, както добре известно, към Балканите, към Черноморието, към Османската империя, а пък Хабсбургите нямат особено желание Русия да се превръща в хегемон на Балканите. И поне там сферите на влияние трябва да са поделени. Така че с развитието и на, вече и тук балканския фактор трябва да го споменем, развитието на тези различни балкански държави, които една след друга се появяват в Югоизточна Европа, включително и създаването на българската държава, международните отношения се усложняват значително. И отново имаме фактори, които ще влияят
върху великите сили. Централните сили от една страна, когато се създават, естествено има отговор от страна на Франция и Русия и този отговор е в създаването на един съюз между Париж и Санкт-Петербург, който трябва да е насочен срещу бъдещи опити на Германия да установи своето господство в Европа и да превърне кошмара на Бисмарк в реалност. И това е война на два фронта. За германците не е било особен проблем да се справят военно с Франция или с Русия, но ако трябва да воюват с двете едновременно, то тогава очевидно ще имат много сериозен проблем. И постепенно към този съюз, макар и с доста по-бавно и доста по-трудно, бива привлечена и Великобритания. И по този начин се оформя този съюз, който ние наричаме Антанта, който е насочен пък да балансира това мощно европейско ядро на централните сили. Тоест отново имаме една такава политика на баланс на силите, но този път не е по-отделно, а в големи блокови съюзи. Обаче това се оказва една много лоша идея, защото в последствие дори да стане конфликт между само две държави, които са в рамките на този съюз, те биха могли да повлекат своите съюзници и по този начин фактически да пламне една голяма война. Която би замесила и много малки държави, които не могат да се... Разбира се, да. Малките държави винаги, те си имат своите пък национални аспирации обикновенно и често ще платят цената за амбицията на великите сили. Точно така е. Разбрали сега? Провалът на баланса на силите и появата на двата съюза води до вплитане на малките държави в една огромна мрежа от противопоставяне. Ма защо прекъсваш? Гледай! Ами то е много естествено. Тези съюзи се формират фактически по един доста логичен начин. Германия, новата империя и Италия, също нова империя, които никой нищо не иска да им даде, и старите империи, които пък държат навсякъде, където са хванали своите колонии и не искат нищо да пускат от това, което притежават. Тоест, очевидно, те са с много голямо предимство и не искат да губят това свое предимство. И сега по-малките държави, те волю-неволю, геополитиката тук определя до голяма степен тяхната съдба. Геополитиката, географията, особено тя е съдба. И в българския случай, както и въобще, и не само в българския естествено, но българския случай е интересен, особено в контекста на обявяването на независимостта, ние имаме полза като държава, като изповядване на някакви политически концепции, които да са в съзвучие с нашите национални интереси, повече да сме в синхрон с действията на централните сили. Това изглежда по-логично. И нещо повече, централните сили изглеждат и доста силни и могъщи към този момент. И това обуславя и идеята българите по някакъв начин да синхронизират своите действия, например с Австро-Унгария, която също има интереси на Балканите, сериозни интереси. И не случайно самите събития около обявяването на независимостта и анексията на Босна и Херцеговина съвпадат. Почти съвпадат, фактически те са през един ден. Германските капитали, австрийските капитали сериозно са проникнали на Балканите, в Османската империя. Има много амбициозни планове, които великите сили чертаят и целта е, разбира се, да се разгърне влиянието на централните сили над Балканите, над Османската империя, тъй като това означава пазари, това означава политическо влияние и по някаква причина всички тези фактори допринасят за насочването на българската политика в тази посока. Това е съвсем естествен процес. Но и не само. Сега българската политика се насочва повече към централните сили и поради факта, че самия български национален въпрос седи с сериозна сила и след едни успешни години след освобождението, ако си помислим, нали, съединението като събитие, изключително успешен акт, обявяването на независимостта като последваща стъпка и ясно е, че България и българите имат усещането в този период, че те са много близо до осъществяването на своя национален идеал. И този национален идеал естествено е свързан с Македония и тези, които проявяват разбиране към българските аспирации към Македония в по-голяма степен, може би защото имат по-удачна дипломация на място, са дипломатическите представители на централните сили.
Респективно Антантата е доста резервирана по отношение на България и нейните аспирации към Македония. Независимо дали претенциите са законни или не, правдиви или не, Антантата се съобразява в много по-голяма степен с държави, като например Гърция. За тях, особено за Великобритания, за британската политика добре е известно, че Гърция е изключително важна. Но в Антантата не бива да забравяме, че присъства и Русия. А Русия винаги дава реверанс в много по-голяма степен на Сърбия, отколкото на България. Дори ние виждаме едни много сложни отношения между България и Русия в годините малко преди, по време и след съединението. Това е един огромен разлом, който се появява в българо-руските отношения. Разлом, който Стамболов допълнително ще успее да направи още по-голям. И България в много отношения си дава сметка, че не може да разчита на Руската империя за постигането на своя национален идеал. Ами ние можем да го обобщиме това нещо последния начин. Парадоксът е, че нашата независимост по някакъв странен начин прави така, че ние ставаме много по-зависими след нейното обявяване, отколкото преди това, защото най-големите успехи, и те са самостоятелно постигнати дела в нашата най-нова история, са в периода от освобождението именно до навлизането на България в вече контекста на това междублоково противопоставяне на Антанта и централни сили и фактически, освен че избора ни не е правилен, нали, в контекста на предстоящата Първа световна война, ние не постигаме и някакви забележителни резултати. Нали? Ние се нареждаме на страната на загубилите, докато в онзи период, в който формално сме зависими от Османската империя, всъщност осъществяваме акцията, съединистката акция, България се разширява и освен това успяваме да спечелиме единствената победоносна в нашата най-нова история война, сръбско-българската война. Нали? Тук естествено не боря Първата балканска, защото те са там един цикъл от войни, който макар и началото да му е успешно, в крайна сметка завършва катастрофално за България, дори някой казва с национална катастрофа. Така че тази независимост, формална да, важна да, повод за гордост сигурно, обаче в никакъв случай последиците от нея не са кой знае колко бляскави и перспективите, които са пред България, не са много по-добри. И това пак е геополитика. Нали? Тук не зависи толкова много от решенията на българските дипломати, политици и така нататък. Тук става въпрос за една географска обусловеност, която те поставя в контекста на една система от съюзи, която впоследствие се оказва страната на загубилите. Има доста добри перспективи да не е на страната на загубилите, но така или иначе това са историческите реалности. Освен всичко това, трябва да се има предвид и ролята на Османската империя. Все пак, както казахме по-рано, България е трибутарно зависимо княжество. Това прави млада турската революция от 1908 година изключително важно събитие. Редно е да се каже, че по време на всички тези събития, за които говори доцент Кръстев, Османската империя е по-скоро субект, а не обект на международните отношения. Империята е икономически зависима от великите сили, които използват това, за да се месят в нейните дела. През лятото на 1908 година група турски военни завзема няколко гарнизона и принуждава султан Абдул Хамид II да въведе някои реформи в управлението си. Идеята на така наречените младотурци е чрез промени в империята да предотвратят нейното разпадане и пълното й подчинение на великите сили. Техните действия обаче са половинчати и нямат желания ефект. Като вместо това, за да прикрият на успеха си, тръгват по линията на национализма. Непосредствено след Младотурската революция България се надява да се споразуме с новия режим и постигне отстъпки по националния въпрос чрез дипломатически средства. Но много скоро правителството на Александър Малинов разбира, че това няма да се осъществи. Това се потвърждава от така наречения инцидент Гешов. Давай да ти си. Не съм аз, следващата реплика не е моя. Абе няма да как да е само това, я дайте сценария. Вярно. Сигурно сме загубили някой лист. Имам идея! Междувременно в Цариград става прословутият инцидент Гешов, който влошава отношенията между княжеството и Турция. На 30 август в турската столица се устройва гала вечеря,
по случай рождения ден на султана, но която е поканено дипломатическото тяло, с изключение на българския представител. Това младотурското правителство иска да се подчертае васалното положение на България. Инцидентът внася допълнителни усложнения в обстановката на Балканите. Докато Англия, Франция и Русия полагат усилия да загладят недоразумението, Германия и Австро-Унгария са доволни от изостряне на балканските взаимоотношения, който би подронило позициите на Антантата и би улеснило агресивните планове на Виена. Намерих ли същата страница? Развали целият драматизъм! В началото на септември отношенията между България и Османската империя се обтягат. Българите правят сондажи в някои европейски столици, за да разберат какво ще е мнението на великите сили, ако обявим независимост. Страните от Антантата ни съветват да чакаме, защото се страхуват, че една балканска криза би улеснила разширението на австро-унгарското влияние. Какво е това? Ами, това е портрет на Александър Малинов, тогавашният министър-председател. Интересното е, че преди независимостта и княз Фердинанд и външният министър Паприков са по-скоро против. Те искат да изчакаме развоя на събитията. Само че Малинов е твърдо решен да действа. Той е главният човек, който търси независимост, без значение дали великите сили одобрят това или не. На 22 септември 1908 година във Велико Търново, църквата, която видяхте в началото на нашия клип, със специален манифест България е обявена за независимо царство. Обществеността в страната приема този акт доста възторжено, но Малинов и правителството не си правят илюзии. Чака ги тежка дипломатическа борба. Непосредствено след 22 септември България обявява мобилизация. Същото прави и Османската империя. Изглежда, че между двете страни ще последва война, но нито Антантата, нито централните сили търсят конфликт в този момент, така че двете държави са принудени да седнат на масата на преговорите. Преговорите са дълги и изтощителни, а Османската империя поставя искане за огромна финансова компенсация, която България нито желае, нито може да изплати. След поредната криза в преговорите през януари 1909 година Русия предлага да бъде посредник между двете държави. Руската империя ще поеме исканите 125 милиона лева обезщетения, като ги приспадне от репарациите, които османската страна дължи още от освободителната война. В замяна България ще сключи договор за дългосрочен заем с Русия, който да покрие сумата от 125 милиона лева при пълното си изплащане. Това споразумение удовлетворява всички страни. България няма да поеме върху себе си тежко финансово бреме. Османската империя получава исканата компенсация, Антантата се радва, че конфликтът е избегнат и действията на Централния блок са парирани. На 6 април, в присъствието на посланиците на Англия, Русия и Франция, българската и османската страна подписват договор, с който по същество Високата порта признава независимостта. Същия ден в Санкт-Петербург е изключено руско-български заем с 4,75% лихва и никакви гаранции или условия за контрол. Ден по-късно Русия признава независимостта ни, последвана от останалите велики сили. Кадрите, които видяхте, са от църквата Свети 40 ученици. О, толкова бях конфидент. Ай, мачкай. Не. С помощта на руско-турската освободителна война. Тук ще има кът защо. Русия предлага да бъде... Кажи, Георги. Чул съм си микрофона аз. Кажи, Вегна. Това се потвърждава от така наречения инцидент Гешов. Давай да ти си. Редно е да се каже, че Да отвърлят. И да отвърлят. Секунда. Положение на България. Каквото трябва да запомня, не мога да запомня. Не, не!
Ама, какво правите? Добре. Стоп!